Здравейте, хора! Днес ще играем Майнкрафт. Както видите колко много сме направили. Може да имам нов. Къде е на творческо? Окей, хора, започваме да пишем. Ето го цялото детърс. Окей. Също не ще правя такъв съгърля, сега байбол. Ще го напълня на сега байбол, това съгър, всъщност. Ето хора, готови сме. Малко ми лаги, като гледам. О май го, мили. Това е нещо много яко. Много. Това ли да се направя къща, хора? Или аз съм да се направя го? Аз мисля, че съм. По този начин. О, майко. Да, май всичко трябва. Това да не го правя. Но... Хора, както искам, сега смирам. Мога се да не Абонирайте се!
група хора, мисля, че на парк. Ами, аз съм такива. Знам да е някой член. Аз съм искала да събера някой член. Аз съм... Сега ще бъдем покупава го. Ами, да действам. Искам кожа на сега. Какво е мамка? Ало е, мамка е. Давай тука, идвай, идвай за тази хора. Сега съм близна работа. Пет. Аз вече го взех, хора, сега пък ми свърши дървото. Както виждате, това е боже в Майнкрафт. Дванайте. И мое ще ни трябват... ще ми трябват... 18. Да. Както виждате, така гачкаля е наше много хубаво. А, още две. Вау! Хубаво! Аз не знам това за 100. Наистина е. Али са топлите. Хубаво! Я пак. Имаш късмечи. Не си мук. Вот это вот шума. Ну, как-то не...
не знам дали ще е добре. Хора, както виждате, клипът стана много дълъг, но още малко ще го задържа. И бързо, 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 бързо. Вънче, вънче, не знам коя да взема. Ето е. Хора, как е да... Как се решам да пътя?